Да, ай. Още на ай. Да, и накрая ей. Ей. Също като моята покличка. Олавия. Олавия. Ето така се пише името на Олавия. Не ги размазвай, не ги пипай, за да не ги размазваш. Сега Карина. От Карина. Точно така. Ей. Ти ги знаеш вече, коя след коя. Ай, забрави. Ей, тук забрави между R и N. Забрави I. Точно така. Накрая. Точно така. Браво. Страхотно. Това е за твоята приятелка. На Лоло. Сега на Лоло. Това е на Лоло. Да. На Лоло се пише L. На Лоло е много дълго. Не е дълго, късичко е. Пише се само с 4 буквички. L, U, L, U. Тук горе. Да. L, U. L. Да. Точно така. След това U. Внимавай с фломастера. U. И пак L. U. Пак L и пак U. L. L. Пак U. И пак U. Точно така. И сега отдолу от кого е? Тебе! Аз ще кажа на моите деца. Guys, I have something for you. Look, your names. Yeah. Wow, I like it. И те какво ще кажат? I love you all. I love Karina. I love you all. Yeah. Напиши сега от Карина отдолу. R. I. Та-да! На Лула от Карина! Браво! Страхотна си, мамо! Внимавай с фломастерчета. Сега, кое остана? Пол, Райли и Стърлинг. Да. Само още 3 деца. Какво? Внимателно с фломастерчето. Черна. Черна си цялата, да. Ще ги измим после просто. Черна. Черни са цялата. Аз съм маличко. Чакай да откъснем още фоленчинки.